Татко, виж каква чудесна птичка хванах! Извика малкият Койчо и вдигна нагоре дясната си ръка, с която стискаше една крилата душица с червено коремче. Птичката цялата трепереше, разтваряше безпомощно крилца, опитваше се да отлети, ала Койчо я държеше здраво. Ти си ловец на птички, мое дете. Тази, която си хванал, се нарича Червенушка. Как я хвана? С коритото. Подмамих я с шепа трохи. Като я захлупи коритото, нямаше къде да шава. Пъхнах ръката си отдолу, пипнах я и отидох да я покажа на баба. Какво ти рече баба ти? Да пуснеш на свобода той клето пиле или ще грабна топалката. Аз не я послушах. Отнесох птичката на балкона и я заключих в клетката. Дадох и шепа просени зърна, не яде. Налях и водица, не ще да пие. Заповядах и да ми изпее една песничка, мълчи. Много ме ядоса. Какво ще правиш с нея? Търся котарака, ще му я дам да закуси. Аз ще си хвана друга птичка, която може да пее хубаво. Добре си намислил. Сега седни на коляното ми да почакаме заедно стария разбойник, нашия котарак. Той отиде в градината да провери дали не е тупнало от гнездото на връбчето някое голо птиче. Докато го чакаме, ще ти разкажа приказката за малкия Пейчо. Пейчо беше мъничко щастливо същество. От сутрин до вечер играеше, пееше и веселеше хората, горските гадини, боболечките. Веднъж остана сам и почна да пее. Изпя всички песни, които беше чувал от майка си. Но Пейчо огладня. Тогава забрави предупрежденията на майка си да не влиза в двора на великана. Пейчо пристъпи прага на вратата и що да види? Насред двора едно огромно корито подпряно стояшка. Едно въже се беше проточило от долния край на тояшката. Под коритото някой беше наредил цяла трапеза с ядене. Гладният Пейчо преглътна. Огледа се наоколо, влезе под коритото и почна да лапа. Тогава някой дръпна въжето и коритото захлупи Пейча. Най-сетне те пипнах! Изрева великанът над коритото, провря ръката си под него и хвана пленника за двата крака. Отнесе го в двореца. Великанът донесе една паница с ядене. Положи я пред Пейчо и му заповяда. Яш! Ала пленникът в стаята, обграден с железни пръчки, не докосна яденето. Тогава великанът му донесе вода и заповяда с още по-силен глас. Пий! Пейчо се сгуши в единия кът на затвора си, не ръчи да пие. Тогава пей! Изрева великанът. Иначе ще те дам на черния лъв. Ето го, котарака пристига, Койчо. Дай му птичката да я разкъса. Момчето скочи като ужилено. Не я давам, извика той. Ами, какво ще я правиш? Ще я пусна на свобода, татко. Неко иде при майка си в гнездото. Татко, аз разбрах приказката ти. Пейчо е този малък червенушко. Великанът съм аз, а черният лъв – котаракът. И Койчо пусна птичката на свобода.